Какво става, манячета? Добре дошли в новото видео. Много често ме питате дали можем да изрисуваме коли, различни видове превозни средства. Манячета, бушито, което ще рисуваме днеска ето е този Volkswagen Transporter. Общо взето ще го изрисуваме от двете страни, като предната няма да я пипаме толкова много. Така оставяме колата бяла и рисуваме задницата. И понеже ние рисуваме грифти, рисуваме с спрайове, които всъщност показвам всеки път. Имаме вестници, шкурки, шпатори, вода и така. Започваме. Манячета, за да може нашата рисунка да се получи добре на превозно средство, трябва да изкурим повърхността. За целта ще използваме тази водна шкурка. Сега ще така как ще го направим. Ето по този начин, за да може да падне боята. Един път боята падне, се получава една добра позиция, което е идеално за нашата рисунка, да се задържи максимално много във времето.